гранично. Радвам се за Цецо. Цецо съм го взел от човек, който носи папките в МВР и в момента една агенция му е дала най-висок рейтинг, за което истински се радва. Защото ако царя се радваше на моя рейтинг на времето и ми беше дал на мене след това да му помогне в партията, той още щеше да е на власт. Аз няма да направя грешката на царя. Не един, двама, трима да ме изпреварят. Защото всички пасиви в момента се трупат на моя гръб. Това Цветанов дали го знае? Дянков дали го знае, че постната пица, например, изяла 2% от вашия рейтинг? Имате спад в рейтинга заради икономическата криза. Но лично върху вашия рейтинг. И какво ме е грял тези 10 години този рейтинг? Нищо. В случая има следното, което е важно според мен. Трябва да се направи пенсионната реформа. Хората, като чуят, че трябва да работят повече преди да се пенсионират, надали ще им стане приятно. Това се отразява върху мен. Но е задължително, трябва да се направи. Когато докторите разберат, че няма да взимат по 40% от здравните пътеки, дали ще ме заобичат? Естествено ще падне от моя рейтинг. Дали тези хора, които днеска в Министерски съвет ги свалям от персоналните им шофьори, а ще взимат коли само когато им трябва по служба и се качат на метрото, дали ще ме одобряват? Така че това е нормално да се случи. Но трябва да го извървиме този път. Аз няма да векувам като премиер или като политически лидер. Ако Цветанов реши да се еманципира, хората знаете, че се променят от вас. Човека, който е носил папките... Значи не съм подбрал правилния човек. Ами ако ви вземе ГЕРБ, той правеше, помните ли, вие имахте работа по 12 часа в общината, той правеше партията. Да го вземе. Какво ще вземе на ГЕРБ? Ако му трябва да го взима. Аз вярвам в хората и се надявам, че той има глава на раменете. Знае какво съм направил за него, оценявам неговата работа, радвам му се като на дете. Мое. Ако го оценява. Ако не го оценява, нито ще сме първите, нито сме последни. Смятате ли, че го оценява? Времето ще покаже. Призовахте президента в крайна сметка да си признае, че неговия политически проект минава през провала на ГЕРБ. И разбира се, той прави всичко възможно да се случи това. През целия си мандат мълчеше за безобразията на тройната коалиция. Неговата титла, освен президент, и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Как е търпяла тези безобразия на поредица от министри? Ще кажа, аз не знаех. Това е... Сега знае за кръгла маса да прави по здравеопазване в Пловдив, а не знаел за това, което титлата му е такава. Тоест Първанов печели от всеки ваш провал от тук. Разбира се. И той се стреми към това. И той не случайно не той е баща на нацията. Ако вие се провалите, ще провали държавата. Аз и всички хора в екипа ни ще страдат. Това са хора, които най-малко ги интересува и не ги интересувало никога дали се проваля държавата. Сериозно? Защото през тези 4 години на тройната коалиция всички ние виждахме, че държавата се проваля. Той сега критикува всяка наша мярка, всяка наша стъпка, всяко нещо, всеки ден, при всяко появяване. И вие тичате и това го отразявате. Добре. А предишните 4 години? А по-предишните 4? Нека бъдем коректни. Тази тактика, все има някой премиер виновен. Цара, Станишев, Борисов, а ние оттатъка в бяло. Ама в същото време на всички важни места, моите хора, нали, няма да продължават. Дайте примери с неговите хора. Като се почне шеф на съда, шеф на прокуратурата, евродепутати, министри. Но това означава, че казвате, че главният прокурор е човека на Първанов, който сега може би ще ви саботира, така ли? Не казвам нищо такова. Казвам, че когато са назначавани, след като вземеш президентски съветник и го сложиш на един пост, не може президента да не е знаел, да не е съгласуван с него, иначе няма да го даде. Това искам да кажа. В момента Борис Велчев се справя прекрасно. Аз казвам какъв инструментариум има президента и какво е правил през годините. Което ме кара да си мисля, че в никакъв случай той не е добронамерен към мен.
Точно обратното, лицемер. Но за мен е важно да си идентифицирам противник. Колко са противниците, освен Първанов? Те са много. Всичко извън ГЕРБ. Всичко извън ГЕРБ? Волен Сидеров? Аз винаги съм му благодарял за това, което прави в момента, но той е с нас и ни подкрепя до момента на изборите. Като дойдат изборите, всяка една партия си хване пътя. Синята коалиция ще изправят свой кандидат срещу вас и Цветанов на президентските избори. Дали ще е Цветанов, ще преценим, защото ако така продължавате с тези интерпретации, можем да сменим решение. Защо? И просто така. Как просто така? Наше право. Така ли бързо вземате решение? Първо това решение... Мой въпрос или въпрос на колега ще ви накара да си смените кандидатурата, но той е човека с най-високия рейтинг. Вие имате Дондуков 1, Дондуков 2 гарантирани. И какво лошо тогава? Защо ще преразглеждате решението си? Нека да се упражняват още една седмица в други писаници. Много са ми интересни да ги чета. Мога в един момент и аз да искам като Ахмед Доган да се седа вкъщи, а пък да си имам хора в институции. Ма кажете, какво искате да правите? Защото така... Просто, понеже знам, че след това предаване, веднага тези мои думи ще бъдат писани, ще се явят анализатори, социолози, политолози, ще разсъждават по сутрешни блогове. Много е забавно да ги гледаш. Играете си с тях, така ли? Това е точната дума. Играете си с тях. Много ми е сериозна работата. Кризата. Това да направим всеки един човек да може да я премине. И да в същото време пък да не банкротира държавата. Да не изпаднем в популизъм. И всъщност това е единственото ми забавление. Единственото? Време се позабавлявам, да. Карти не играете ли вече? Не? Всяка вечер до 10 часа и половина стоят министри при мен. Всяка вечер. С нощи Сдружението на общините Дора Янкова ги доведе в 9 ли беше вечерта. Карти не играете? Не. Футбол? Още нямам в Бистрица матч официален. Малко съм тромав сега за В-група. Сега отслабвам. Още имам 5 кг да сваля и тогава ще направя дебют след операцията. От стреса ли напълняват? От операцията. Казахте в едно интервю и след това дълго се упражняваха върху това, както казвате, ония, с които се забавлявате, че сте сам като куче. До кога ще живеете така? И то ми свърши живота вече. На 13 юни ставам на 51. Да замира. В рекламите се твърди, че един мъж почва да живее на 50. Не им вярвайте. Така ли? Като не работите, какво правите? Няма такова време. Как няма такова време? Няма такова време. Работа, сън, така ли? Абсолютно верно. А нощем продължават ли телефоните там с полицията, дежурните? 6:30 дежурния по МВР от 22628 докладва какво е станало през денонощите. И първо на мене, после на министрите. Тая песен обичате ли още? Батальона се строява? Да. Слушал ли сте скоро? До година по това време ще го строяваме. Чао, го слушате ли още? Сега в Европа ходите Меркел, Саркози и отсреща някоя Нелина или някой Милко Калайджиев песен. Аз много пъти съм ви казал, че когато съм бил на сватба или на кръщане или на каквото и да било, без бяла роза не минава. И всички жени скачат като пощурели. Славка Калчева ли я пееше? Да, вече съм мома голяма, вече лесно се не дава. Ако, ето, залагам се, да, сватба или кръщане някъде, където събира народ, или дискотека, да има за мома голяма, мога да се обзаложа с вас. Че винаги има такава песен? Бяла роза дължите. Сега бях на сватба, нямаше. Къде сте били? В този новия хотел на Цариградско. Имаше ли музика?
Имаше. Каква? Цигулар? Не беше цигулар, ама не беше бяла роза. Благодаря ви за това интервю. Благодаря. Уважаеми зрители, това интервю бе взето в сряда. Диана Недомова беше опасно близо с премиера Бойко Борисов.